Пръскане за вредители. В това видео ще си говорим за пръскане за вредители, за болести, пръскане за обилни цветове и много завръз, за сладки и ароматни зеленчуци, пръскане за здрави и развити растения. Ще покажем какво използваме в нашата градина от нещата, които ние си произвеждаме, през това, което може да бъде закупено. Така или иначе всички стигаме до момента, в който трябва да направим нещо след като сме засадили. Така че нека даваме по темата. Пръскане с цел подхранване за здрави и развити растения. Отглеждането на здрави и силни растения намаля или напълно изключва проблемите, които можем да имаме в нашата градина. Това е течна тор от калифорнийски червей. Бих пил от него, честно ви казвам. Течната тор от калифорнийски червей е може би най-добрият комплексен продукт, който може да се използва регулярно в градината. Това съдържа страшно много биостимуланти, страшно много микро и макроелементи. И това кара до голяма степен растенията да изглеждат ето по този начин. Ние я купуваме от Lumbrex, малко по-скъпа от инфузията от пилешка тор, но сякаш има доста повече предимства. Подаваме чрез капковото при поливане и пръскане по листата, както е ясно от темата на клипа. Първоначалната доза е 2-3 литра на декар при поливането. Ако искате да пръскате, около 30 мл на 10 литра вода. Това е излет от пилешка тор, но не е просто някаква пилешка тор. Използваме микронизираната пилешка тор на Vita Organic, защото тя е минала термична обработка и след тази термична обработка в нея остава само чистата хранителна част, която ние искаме да използваме. Всичките амониачни съединения вътре, благодарение на температурата, са заминали. Вижте колко е хубаво. Няма как да усетите как хубаво мирише, наистина мирише приятно. В ето такъв 120 литров бидон ние пълним 100 литра вода. Слагаме 5 кг от тази пилешка тор, разбъркваме добре няколко пъти и на следващия ден е готова за употреба. За пръскане може да използвате 1:1 с чиста вода. Ако искате да поливате с него, 50 литра от този концентрат са достатъчни за 1 декар наторяване с поливната вода и тя по-скоро действа като стимулант, а не като основна подхранваща смес. Така че не се притеснявайте, може да го правите всяка седмица. И ако някой си мисли, че рекламирам даден продукт, само защото казвам неговото име, може да спре да гледа този клип, да дойде на стопанството и да му покажа фактурите как си плащаме много хубаво за всичко, което сме използвали, което ще кажем във видеото. Подхранване за сладки и вкусни зеленчуци. В голяма степен калият е този, който определя колко вкусен и стегнат ще бъде един зеленчук. Може да се каже, това е течен хумус. Ние използваме калиев хумат, който може да бъде направен в домашни условия. За неговата направа се изисква леонардит, който има огромно съдържание на флавинови и хуминови киселини, калиева основа, топла вода и много бъркане. Ето това може да се каже, че е едно черно злато. Наистина е такова. Него го добавяме само с поливната вода, като на 1000 литра вода даваме около 3 литра калиев хумат всяка седмица. Това важи за домати, чушки, пипери и всички калиево-любиви растения, патладжани и така нататък. А за сладостта страшно много ни помага и водоразтворимата сяра, която си приготвяме ние. За нейното приложение ще говорим нататък в точката за болестите, но няма как да не отбележим колко положително влияе върху засилването на фотосинтезата на растенията и вследствие на това сладостта и общия вкус. Хранваме растенията само чрез пръскане и дозата е около 20 до 30 мл на 10 литра вода, ако използваме превентивно, за да не се борим с някакви патогени. Подхранване за обилни цветове и много завръз. Ако вашите цветове падат, то почти винаги причините са две. Или много стресови условия на отглеждане, свързани с високи температури, неправилно поливане и поради това растението не може да усвоява бор, или борът и калцият в вашата почва липсва. Борът може да се пръска заедно с калция, като и двата имат много основна роля за образуването на цветове, тяхното добро опрашване и последващото им задържане на растението. На пазара има органичен калций, прокал, а лебозол имат органичен бор. Тези два продукта могат да бъдат смесвани и да бъдат използвани на всеки 10-14 дни. Дозата е 30 мл бор и 60 мл калций на 10 литра вода, като първо слагате бора, разтваряте и след това добавяте калция. Пръскане за вредители. В България имаме щастието да имаме професионалисти като Organic Bio-Invest, които размножават златоочица и трихограма доста успешно и това са незаменими помощници в нашата градина. С тези малки приятели човек може да потисне или напълно да не допусне вредители в своята градина, ако ги използва на време. От стопанина се изисква само да слага кутийки с тези приятели и да ги подменя от време на време. Аз лично тази година не използвам такива биоагенти и по-нататък във видеото става ясно защо. Ако търсим продукти за пръскане, то изборът ни става далеч по-голям. Въпросът е какво използваме тази година ние и защо не можем да използваме биоагенти. Причината е ето този микробиален инсектицид, който си правим тук на място. Планираме да направим видео за него самия, но нека мине още малко време в тестване. Този сезон го прилагаме на абсолютно всички култури, за всеки един вредител, който срещнем и за сега резултатите са много добри. Ако разгледате по-стари клипчета, ще видите колко добре изглеждат нашите растения. Към момента не успяхме да се справим само с колорадския бръмбър, но за него имаме план. Този микробиален инсектицид съдържа в себе си и сярата, която ние така или иначе използваме и така имаме 2 в 1. Справяне с вредителите, дори бих казал 3 в 1, потискане на патогените и подхранващия ефект от самата сяра. Маслото от ним, може би най-разпространеният и най-известният инсектицид, поне по нашите ширини.
То се предлага под различни търговски марки. Дали е най-добрият инсектицид? Лично аз не смятам, че е панацеята, за която го представят. Друг силен инсектицид и фунгицид – портокаловото масло. Реших да го пробвам, защото мой колега, на който много вярвам, ми го даде като препоръка и тази година ще тестваме и ще споделим опита си с него. Продуктът, който сме избрали е Prev Gold и ще го използваме по схемата, която е написана от производителя. Има още един интересен продукт, за който искам да кажа няколко неща. Това е Armorex. Той е много интересна комбинация от карамфилово, сусамово, розмариново масло, съдържа в себе си лют екстракт и екстракт от бял пипер. Не ви съветвам да миришете от бутилката, когато го отворите, защото наистина мирише отвратително. Скоро ще го тестваме и ще споделим с вас резултатите от това, което ще излезе. Друг приятел в градината за справяне с гасениците по доматите, пипера, царевицата, зелето и така нататък е бактерията Bacillus thuringiensis. Тя се пръска по листата и след като гасеницата мине оттам, тя се заразява, вследствие на което умира и не може да продължи жизнения си цикъл. На българския пазар има няколко продукта, които съдържат Bacillus thuringiensis, като аз лично ви съветвам да ползвате тези, които са в прахообразна форма. Така спорите, защото е в спорова форма, може да се прилагат и да се активират, когато вече са по листата. Ние сме ползвали тези на Deep Pale и мога да кажа, че резултатите наистина са отлични. Ако някой пък иска да си направи домашен инсектицид, той може за 40 литра да използва 1 кг сух повед, 300 грама сушен тютюн и 1 кг чесън. Тази гърмяща смес се оставя да ферментира за 1 месец, след което в 10 литра вода се сипва 1 литър от нея. Пръскане за болести по растенията. Ако ние като градинари сме си свършили добре работата, отгледали сме здрави растения, те са се развили добре, справили сме се добре с вредителите, които носят със себе си болести, то със сигурност в борбата за запазване на растенията ни от тези заразявания ще ни е доста по-леко. И тук отново ще започнем да говорим за сярата, която ние използваме. Без нея борбата с патогените със сигурност ще да е тежка и тя е един основен фактор в нашето производство. Третираме лисно, като използваме между 30 и 50 мл на 10 литра вода, ако има някакви сериозни проблеми по растенията. Иначе, превентивно, около 20 мл на 10 литра вода. Друг елемент, разрешен в биологичното производство, е медта, тя наречения син камък, който се е използвал много преди, сега по-малко. Ние за цял сезон сме пръскали само 2 пъти с нея. Защо? Защото медта се натрупва. И ако много години я използваме много интензивно, след известен брой 5, 10, 15 години, ние ще имаме огромен проблем да произведем продукция, защото тя ще действа потискащо на микроорганизмите, които се намират в почвата. Тествахме продукта Air One. Той е продукт, който съдържа в себе си 2 форми на мед и мога да кажа, че резултатите след неговото прилагане са наистина много добри. И отново ще спомена портокаловото масло като ефективно решение за справяне с повечето от познатите ни болести, които виждаме по растенията. И 2 примера за неща, които хората могат да си направят вкъщи, за да укрепнат или дори да излекуват вече болни растения. Първото нещо е компостният екстракт. Той се прави много лесно. В 100 литра вода слагаме 1 кг хубав компост и разбъркваме старателно няколко пъти. След това прецеждаме, пълним в пръскачката и започваме да пръскаме в хладно и тъмно време по листата или да наливаме в корените на растенията. По този начин ние извличаме полезни микроорганизми от самия компост и ги пренасяме върху растението. Това не е сложна процедура и може да се направи от всеки. Ние нямаме физическата възможност да си произвеждаме компост, затова купуваме своя от Organic.com. Понеже той е аеробен компост, ние сме много доволни от неговите резултати, които показва и затова го използваме в много други неща, като предсейдбеното подхранване, за което ще говорим в друго видео. Друг много силен препарат за борба с гъбните заболявания е препарата от полски хвощ. И той е толкова силен, защото съдържа в себе си над 15% силициева киселина и други биоактивни съединения. Има силно антимикробно и антимикотично действие и върши много хубава работа в градината. В 10 литра вода слагаме 1 кг сух полски хвощ и го завираме. След като заври, добавяме още 40 литра вода към общият обем и след това се пръска без да се разрежда по листата. И последно, но не и по ефективност, използването на Bacillus subtilis. Това е бактерия, която се справя успешно и с бактериалните и с гъбните заболявания. Тази бактерия присъства в доста продукти, които се предлагат на българския пазар, но имайте предвид, че дори нейните щамове са различни и ние имаме препоръка от човек, на който имам голямо доверие, за продукта Serenada ASO. Но ние не сме ползвали този продукт и споделям само това, което знам от него. Много видеа отдолу хората пишат, кажете конкретно какво можем да използваме за даден проблем. Затова правим това общо информативно видео, в което да дадем някаква яснота по дадени въпроси, които сме срещали от хора и такива, които вълнуват нас. Тези прекрасни зеленчуци се развиват благодарение на нашата грижа. А общността ни благодарение на хора като вас, които харесват и коментират нашите видеа.